Здравейте, хора, аз съм Смирх 1000 и днеска ще играем Гръни Пачка. Добре. Хит. Ще изчакаме да заредим. Още мъничко. Опа. Извинете, ако съм заредила мъничко шум. Ето с този нож аз играя. Да видим сега. What? Тъп телефон. Е, стига де! Ще играем на Clash Royale. Ще малко остана да зареди. Аз какавам. Малко ти ги дела. Само ще се намаля звука. Изчакаме малко време. Още маничко. Само не цикна бъдо. Ето ми всичко. Ето този път в шапа. Пернота, не ще помня този чест. Както винаги, нищо интересно. Така. Така, да видим малко за повитки неща. Няма нов чалендж.
Между другото, стига, бе. Тъй. Между другото, най-новата карта. Russell. В, нали, в битките, в турнаментите, 9 лева, но моето е на 7 вече. Е, бе, какви квести има. Battle winner, win 2 vs 2 battle. Ме ще играем 2 vs 2 battle. Може би на battle winner. Може би на батъл уинерите може и да е 2 vs 2. Смисъл, че 2 vs 2 пак да става. Изчакам лига 8. Пре... Оф, не го оцелих. Не оцелих го. Добре, умрява. Сега ще снимем ли Барбериан да ги убият. Приготвяме хил. Ето така. Ето така, доста добре стана, защото едната е така на много. Ето сега ще ви покажа новата карта. Мисля, че знаете от чалендж или нещо подобно, приятел, друг. Но все пак е вече в действието. Знам, че не е полезно, но аз се използвам поне този дек. Това ми е дека с тази карта. Но това е запа, защото знам, че имат спарки. Но тук един ламбарджак. Да видим какво ще... Така ще го защитят. Нищо. Странно. Добре, сега от тази страна е терен драгон, за да ги стрелят по ламбарджак. След това ще почнат уизарда. Но... Да и ферното ще вземе. Тауъра ми е важното. И, добре. Е така фарбол, за да можем и набия толкова демидж. Ето го и другия апдейт. Ето, като го цъкнете един път и смисъл остава се, ако искате го пробвайте и я победихме. Още малко ще изчакаме. Ще изчакаме. Не знам дали ви имате новата карта, но... Ако я имате, използвате я смисъл в ей такъв дек, може да си използвате. Примерно, аз използвам в този дек. Ето го и другия апдейт. Виждате, че беше преди само по арена, по еликсир и по рарити. И сега има още един път, ако цъкнете, всичко се обръща наобратно. Почват от легендари, почват след това Epic, Rare и накрая са Common картите. Но аз предпочитам първо да са ми Common картите. Реквестнем нещо. Знаете ли си. Сега ще се събера Crown Chest, ще го отворя, ще се опитам да изпълня и двата квеста. Един по ще съм го изпълнил, трябва да спечеля още една битка. Това е сигурно за този епизод, но ще видим. Уха. Електро. Може да е полезно. Добре, ще започна с Ломбърджак. Ще приготвя зад за скелета на армия. Ако бих искал да обсъдя, ето е скелетната. Но нямам всичко спал. Напълно моя мисля, че не вижда това. Пъсочи от другата страна. Добре, те могат да ни вземат четвърти тауър в момента, защото ние не гледахме другия тауър, а гледахме един. Ще приготвя хила, ако стане някакъв проблем за Инферно Драгана, но този не трябва да се използва. Ето, примерно това беше супер гаден проблем. Раз, ще вземем тауъра. Два ден тауъра са на малко. Ще чакаме. Защо не го пуснаха на другия тауър? Той е по-намалко. Пак ще го вземем. Това е било идея. Добре. Няма да стане. Това направим. Много паза. Съм тук. Так и може би този е спрял да играе. Добре, аз пушкам единята. А не, не е спрял. И ще приготвя зад ми нещо. Ето така. Как да има. Ето, убих му. Бам!
Vezi, meni je jedin tarn od rejani tarn na super malku krv i te ще го вземат със сигурност. Никога не пускайте така леко. Вземете пример от този. Така, пускаме ферно заедно с него и пред него ще пускаме един бомбардак. Не сте ми вземе, той да оцели и рек, че е хубаво. Оцелено ще е помогнано. Инферно драгана, поне да се опази и той. Е така, така. Няха ни драгана. Не да пусна речка. Пусна е един огън сал. Зап. Не знам с един зап на цитилео, което е супер OP зап. За достъп дейвич си би. Както видяхте, аз не имам минионки направо ги се сипваше. Видяхте ги, се сипа ги просто ги изпори. Ето като трябва да се същим поне да минат екрана или нещо подобно. А, това не. Ето. Добре, давай, ламбарджака. Готвяме отново хила. Хил на хора. За да можем да вземем таура. Няма да спрещу, да бъдем. Добре. Как ти да е? Да. Една коронка, една коронка. Още две. Три, шест, две, шест. Добре, ще събере 10 еликсир за да направя комбо това и това, тези две качи, които съм хванал в момента. Добре, пускам от едната страна Уизард, за да мога нещо да стане. Той по-добре защита другата страна, защото иска да се направя комбо, но няма. Не пъти. Сега ще пусна един фарбол. Съпко ни очката, но те пак ни взеха тауър, защото моето. Сега ще ги става да загубим. Малко лаги. Еми хора, смятам това да е с този епизод. Ако ви е харесал, щупете лайк бутона и ще се видим до следващия път. Чао!